Здравейте отново и добре дошли в Assassin's Creed. Това е 19 епизод и започваме тук, мисля, че при Леонардо мисийка. Да видим какво ще иска. I need your help, Leonardo. Does it work? What? О, тази мисия, да. Does it work, Leonardo? Can it really fly? I don't know. It's only a prototype, an idea. It's not ready yet. Have you tried it? No. It's too dangerous. To test it, you'd have to leap off a tower. Who would be mad enough to do a thing like that? Leonardo, I think you just found your madman. Oh, da. Test Leonardo's flying machine. So, find out 90% just of Spotlight. It's not about being lighter than air. It's about grace and balance. You must use your body's own weight to control your elevation and direction. Good luck, Ezio. Това е само тест. Да видим какво ще направим. What the fuck? Не, не там. Това е като в Батман. Не трябва да отидеш надолу. Оп! И се разбих. Оуу, лека се разбих. I can't believe it! It worked! It really worked! You flew, Ezio! You flew! See, but not very far. Well, what were you expecting? The machine wasn't designed for distance. All right, look. Let me go over my plans here. Maybe I can find some way to extend the duration of the flight. Ezio! My men tell me Carlo has the poison. We must hurry. Antonio, this is Leonardo, the master inventor who built this pezzo di merda. Hey, it's not the machine's fault. It's mine. I've checked and rechecked my blueprints. It's just impossible. I don't know how to extend the flight. Da, che idea del cazzo! Eureka! Of course! Genio! What is he doing now? It rises. It needs fire. Heated air under its wings will lift the machine. Leonardo, what good is one fire going to do? Not one fire, Ezio. A dozen, built all across the city. Enough to carry you from here all the way to the Palazzo Ducale. How? Ah, capisco. My men could do that, but you are forgetting about the guards. Don't worry. I will take care of them. I'll give the order to have my men move in behind you and hold the locations. They'll light them all up the second the sun goes down over San Marco. Чудес. Трябва да убия хората, които са на тези 4 места. Къде тук е някъде близо има? Ако не е точно от мен. О, тези двамата ли? Шет. Ще лесним просто само да... Не. Само гледка опра, така че ще сляза спокойно. Халяо. Как сте? Могли очекам, че не могли ще го пробивам. Опа, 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 опа. Давай не гледи кам. Не, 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 не. Яй, фактор. Мисля, че имам да тези двата. Как се блокваш, че не помня. Аз трябва да бия тези, сигурно някой друг ще дори, що пък не. Че малко. Ох, хо-хо. Оп, тост не мога да го блокирам. Обаче искам да направя друго. Не, не, не мапа. Казах не мапа. Това. О боже, боже. Чо? Ха, мужа. Днеска може ли да...
Или пък не, аре не. Мене ми, аз обаче изчезвам. Защото въобще не им се занимава. Като играта ме блокира и ще да ми покажи. Ще ми пусни. Теп. Ти бомба. Reduce distance от таргет. Какво? Що distance от таргет като... Това ще ми избягам, ще се върна. Добре, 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 добре. Така. Отново. Този епизод много фейлвам, така ми се струва, че ще бъде до края. Така тя двамата. Кой не мога куцна? Е, така трябваше да ни първи път. Ама не. Ама не. Здравейте, нищо не сте видяли. Да, това е... Беше първото още три. Отиваха да инвестигират. Инвестигейт. Халао. Нали нямаш нищо против, ако се катеря по твоите покриви? Нямаш, нямаш. Какво? Ако ми каза, слизаме. Няма слизам. Тук ще трябва да попълвам малко, качи ли? О! Уи! О! Окей. Лодка има ли? Ето си има лодка. Да го убия ли да му я взима? Няма, няма смисъл. Така, сега от тук ли да мина? Или... Тя на кораба ли са? Май да, да. На кораба ще са по-лесни. А, ще бъде по-бързо. Бето не съм на лодка, така че нищо не мога ми направя тя. Мънкато че тя тук. Може ли да съм маха тя? Че са тя двамата, мисля, че са сами. Да. Take it! О, да. Перфектно. Никой не ме разбра. Че го святой. Не там се разхождат. Че ще мога да кача направя на сградата. Да, ти пък беше неочаквано. Така още две остават. Не? Да? Ще покажа три места. Така ли, три места ли ще покажа игра? Ще ми бъгваш от цяля? А, тос. Ей, пич. Get the fuck out. О, не исках да ме бях. Сега ако ми кажеш, че тях трябва да убия. А, това се чита като за едно място. А, да. Окей. Обаче тук са петима. А, сванах, сванах, сванах. Трябва това само да убия. Окей, искам да се взема обаче аз и той. Парички. Колко? 400. Сега е последното място. Гледам, че съм половина търсен, така че гледам. Там един горе. Слиза. Един горе плакат. Wanted poster. Да го свърля. Всъщност тези дитрак гюбес са горе. Какво? А не, те са долу. Окей. Извинявам са, господина. Какво да направя? А не бе, горе са бе. Си игра са... Аз мисля, че заради тия. Ааа, макар играта следва. Впечатлееш ли от там да мога скача аз? Или пък не? Така. Този мисля, че е сам. Алло! Опа, и другите ме видях. The fuck.
Как ме пропусна? Тъй като сме на покрива, няма да имате проблем да ма... Два бут... Два... Да... Чао. Чай сега, нощчетата. Харди. Ето молята... О, 3 хилядарки, окей, готово. Сега... Някъде може да скочим? Обаче в сено. Не. Окей, отивам на мисъл. Мале, как ще ги... Как ще го наръгам? Да, да, разбрах. Мале, как... За малко да ме разбере. Не, че аз ще да го убия, ако бях... Ако не беше ме бутнал. И ще ха да ме подгонят. Всичките. Ко? Кога, сега... Сега тази мисля си ще е с... С това устройство. С машината на Леонардо. Пак ще трябва плувам. Ще плувам, оп. I should buy a boat. Трябва да скупя на лодка аз. Мисля, че сега при Леонардо трябва да се върна. Или при... При ония Тиф гилда. А, не без да ме слични. Без. Без. Сега аз на мапа колко кодекс страници трябва да събира. Това съм ги събирал без да записвам, защото в край на играта, как да знаете, ще ги иска и трябва да съм ги събрал всички тя не трябва. Иначе трябва да се връщам по града вече. Ги събил. Отново. Как тук ще минем. Мисля, че съм ги събрал повечето. Остава ми още няколко. И от... Но това няма смисъл. Никак не мога да се хвана тук. И ето тук сме вече. Обаче това е на покрива. Сега ще летим. Оу е. Само ми колко пъти филна преди да го... Преди го направя. It's time. You did it. It's beautiful. See. Now let's hope your idea works. Because we're nearly out of time. Listen close, Ezio. You're going to want to fly from fire to fire. The heat of each one you pass over should lift you back up in the air again. Bene. Careful, though. There's archers out on the roofs tonight. Avoid those arrows. Or it will be a short trip. I wish there was some way I could use my sword while flying these things. Well, you do have your feet free. If you get close enough without taking an arrow in the head, maybe you could kick them off the building. Nice. It's not clever, amigo mio. Ако се доближи чак, мога да ги ритна. Просто. Аз сами колко пъти фелням. Доколкото помня, последно като играх, преди години, помня, че доста... Не доста, но няколко пъти фелнах. Shoot! Shoot a flying demon! Shoot a flying demon! Ще фукъл. Така. Сега, да видим дали ще оцеля всичките. Сега не се ходи надясно, както виждате, защото... О, там очите... О! Ти много бързо слезна долу. Няма да ритам никой. Надявам се да не ми разбият машината. Сега надясно, мисля, че има един огън. Видя го на мапа. Обаче го няма. Че се връща. Оп. Опа, застреляха ме малко.
И фелна. А, сега знам дали фелнах, защото мога да скача още на ней. Мапа показва, че, показваше, че имам, че има едно място, обаче не го няма. Показва, че имам огън там. Брех, втори път. Shoot the flying demon, стигаре. Това, че си някакъв дебил и не знаеш как работи с машина, не означава, че съм демон. Чулю. Оу, шит. Така. Сега да ви куш направо. Сега от след това на къде? Що аз не виждам друго тук? А, видях я там, долу лодката. Мале, как ще го взема ми? Сега ще ретна тебе. Сега не ми. Fuck off. Loser. Това ще ме дигне, не надявам се. До доста. Оп, запалих се. Не, пак ще фейлна, няма как. А. Добре, ще се върнем след секунда, след като разбера на къде да ходя. Точно. Да. Така, почти стигнах. Само трябва последния път. Тука. А. Сега трябва да вляза там. Надявам се да успея. Да се кача горе. Да. Ти изгоря. И ще разби някакъв. А, найс. Поне взех някой, докато разбих машината. What was that? Don't worry. Probably just kids with firecrackers. Come. It's your move. Да, някоя машина деца разбила. И хората да викат. Деца са такова. Infant trap without being detected. Например, то сме вижда като за начало. Отново. Направи само, че не съм видял. Как не го видя, не знам. Не. Ги пуща делът на мен да ми. You are too late. The Doge is dead. What, Carlo? Apologies, signore. But you should have listened to me when you had the chance. Fuck. Seems you have failed, assassin. Forgive me, signore. I tried. Why? What was it all for? Да так му... Оо, сега ще убием Карло. Гримивалди. Никой не съм бил, никой не съм бил, човек. Откъде ще наплескам леко леко. Човек, аре, човек, аре, човек. Да, човек, аре, приеми го просто. И двамата искам да го приемиш, не днеш. Compio questo sacrificio per il bene superiore. Requiescat in pace. Assassino! You killed me? You killed me! Ok. Ah, sere. Ще бягам обаче, значи. Са накъде. Мале колко отвънка има. 5-6 някъде. Окей, escape the area. Аз сега ще избягам. Окей, това беше много лесно. Значи повече ще ме гонят. Но... Добре. Codex page.
Oh, sequence 8. Complete. Окей. Ами, това ще бъде за този епизод. Така леко дългичок стана, може би. Очаквайте, както знаете, следващия епизод е 20. До 1 час. Ще дойде най-скоро. Когато имам място да го запиша. Така че, да, очаквайте го най-скоро. Надявам се го направя колко може най-бързо. И да, чао и до тогава. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу.